Zayn, Cole, Jay, Kai, Ву, Лойд, Нинджаго, мини-епизоди, сезон 5. Нинджаго, мини-епизоди, сезон 5, епизод 3. Нинджи, трябва да спасите нея. Тръгваме, сенсей. Да, тръгваме, да спасим нея. Нинджи на бой! Кои сте вие? Ние сме най-големия ви кошмар. Аз съм Крагер, а този тук е лава. Няма да освободите ния. Но нима ти така си мислиш? Да, ти така си мислиш. Аран? Кой е Аран? Аз съм Аран. Бягай. Бягам. Сега да ви унищожим. Няма да стане. Защо? Защото ние ще отлетим. Аз не мога да летя. Качвай се. Върху теб ли? Да. И Аран, защо дойде? Не иска да ви го прави. Мъж много хубав. Защото е зелен. Да, знам. Зелен е зелен.